Така, готов ли си? Давай. Последен изпит за агент в ЦРУ. Двама мъже и една жена. Отива първия мъж и му казват, завежда до една стая и му казват, вътре в тази стая жена ти един пистолет, влизаш вътре, застрелваш и ставаш агент на ЦРУ. И той каза, съжалявам, обаче не мога да убия жена си, отказвам се. Втория мъж. Пак същата работа, завежда до тази стая, ти един пистолет, убива жена си и ставаш агент на ЦРУ. Той влиза вътре, седи 10 минути и после излиза разреван целия, вика, не мога, това е жена ми. И той се отказва. Накрая идва жената, казват, дават ти един пистолет, казват, вътре е мъжът ти, влизаш, убиваш го и ставаш агент на ЦРУ. Тя влиза, 6 бързи изстрела се чуват и после някакви тряскания, писъци, крясъци, влизат вътре. Тя вика, що не ми казахте, че имаха устни, трябваше да го пребия с стола до смърт. Добре, ти тук що спечели тениска и участваш в сайта на KFBG.